приятели, ако искате да постигате резултати, време за почивка няма. Ето, както можете да видите, вече сме в автобуса, пътуваме, обаче който трябва да си върши задълженията, просто няма какво да го спре. Ще ви апдейтна. Просто преследайте мечтите си и работете за тях. Скоро излизам. Тук слезнахме, сега ще се зареждаме. Както можете да видите. Аз пак не знам направо какво става. Тук е някакви фенове. Вече умираме. Както можете да видите. Не знам къде сме, между другото. Тук е интересно. Чаракале, казаха хората. Това е, няма нещо ново. И аз след малко отивам до туалетна, защото вече съм мъртва. И след това ще дойда пак тук и после се лягам да спя. Очаквайте. Така, често да ви кажа, не знам къде се намираме, обаче е много готино изглежда. Мускулно 160 лева. Посока се започне. 48 направо вече умирам. Ето, приятели, вече пристигнахме в хотела. Почваме с рум-тура директно. Тук гардеробчето, цак, банята. Която е доста добре, не е лоша. Ето, тук си имате баня. Нормална баня просто, да. Ето, тук може да видите леглата, куфърчето ми, сака ми. Така. Тук различни неща. Общо взето. И сега ще ви покажа и отвън. Ето това е отвънка. Това парки, морета. Ще ви апдейтна, когато се настаниме по-добре. Айде. Така преди малко хапнахме. Вече сме много готино. Сега ще ви покажа останките от храната, която е тук. Ето. Това остана от днес. После отново ще се легнем малко да поспиме. Да сме свежи за до вечера. Така, ще ви държа в течение. Преподавам, айде. Ресторанчето. Как представлява взето, нищо специално. Ние даже не пробвахме десерти, между другото. Даже не пробвахме десерти. Гледайте това. Значи, как можахме да ги пробваме тия десерти? Как можахме? Ето тя асансьорчетата. Ще се включим от кошата си. Добре. Значи тия асансьори са толкова бавни. Я да ги дигнем на така. Включваме се отново от стаята. Значи някакви супер гадни момчета ме гледат. Не знам. Аз не одобрявам такъв тип. Примерно как много си грозен да гледаш хубави. Така. Вадите, отваряте и вече сме в нашата подредена стая. Какво носим? Книжки, тефтерчета с важни неща, лампа си нося дори. Ето така да свети за книгата. Въпреки че сте на почивка, не трябва да се почивате толкова много. Чао! Вече сме готови. Това е аутфита за днес. Ето така. Най-добрите обувки, знаете от кой сайт, няма да повтарям. Излишни неща. Сега ще ви покажа. А между другото грима. Грима е готов. Я да видим колко е часа. Цак! Познаваме ли часовника? Ние сега отиваме на вечеря. И най-вероятно после ще се върна. Като ходиме някъде, не знам, ще ви покажа вечерята общо взето. Ето го финалният аутфит. Цак, убивам ги направо, приятели. Гледайте, бе, гледайте какво става тук, бе, хора, гледайте. Ей, това ако не знам, аз направо нямам думи. Тия ми се смеят, че снимам. Сега ще видим какво ще си избера. Май спагетки ще хапна. Спагетки взех аз. Ели за си взе някакво месо. Сега отиваме те първа при някакви храни има тук. Не мога да ви обърна камерата. Извинете, Оли, тук има нещо розово, приятели. Какво ли? Това някакъв хайвер ли? Или паста някакъв? Йогурт? Значи това ми е финалната вечеря. Спагетки, маслинки, някакви неща за купане, шунка, чери, домати, краставици, салата с рибатон и оризче. Това е. Сега ще хапваме.
Какво ще видите? Оп! Това ми беше ясно. И да, след малко ще се върна. Да ви покажа колко съм изяла. Сигурно нищо. Приятели, Ей там гофрети има днеска. какво да ви кажа? Храната е хубава, ама нещо не ми се яде днеска. Не знам защо. Нещо не ми се яде. И общо заето, защо ме се смеете, бе? Тия ми се смеят. Нещо не ми се яде. Това е са на муда И просто. ще ме накарат да пия. Ама да, иначе е много красиво. Както знаете, аз съм голяма фенка на Луи Витон и ми показаха, че има магазин за Луи Витон. Може да се прежавям, то пък е бана. Отиваме до стаята да си вземем нещо връхно и отиваме на плажа да вземаме коктейлите. Нас чакат. Какво стана? Какво стана? Той човек буташе изкуствено бебе в курчката. Как така? Как изкуствено бебе, бе? Ку-ку! Да ни манифестира за дете! Погледнете за какво става въпрос тук. Аз направо... Да ви снимаме ли, господине? Сега отиваме да си вземем коктейлщата от някъде. Нямам представа между другото откъде. Ето господина най-морския господин. Реклама ще правим ли? Ще правим. Неговия чужден град Хармалин превенция. Така. И кои са най-добрите дрехи и обувки? Къде са? Естествено. Така! Дай тук. Да се знае само коучинг бомб тук на две морета ги носиме. По принцип не пия алкохол, приятели, но тук ще установихме, че коктейлите са безплатни, както нон-стоп храната, която е. Цената на хотела. Скандално, леко има локва. Леле, колко е красиво, погледнете. Уникално. Това само в Турция го има, приятели. Стейси! Сега ще пробваме от всички коктейлчета, да разберем кой е най-добрия и ще се върнем да си вземем един-два и за нас. От Хасково. Ето този синя е много хубав. Не знам дали се вижда между другото. На здраве! Не знам с какво вкус е между другото. Чок гюзел! И този ще пробвам. Този е безалкохолен. Да. Безалкохолен кекс на плажа. Значи всичко е топла. Сега след малко трябва да се лягаме, защото утре рано стартуват плажове работи. Утре ще е гърмежа истинския, така че стойте до края на това видео, абонирайте се и ако искате още такива видеа, напишете коментарче, защото аз не знам какво искате да гледате, така че каквото ви е интересно да гледате, пишете, аз ще ви отговоря. Съжалявам, ако съм непрофесионална. Скоро ще свикнем. Ще ви пожелая лека нощ за сега. После може да има още кадри, но не знам. Затова да си кажа. Направо след чекички, гледайте, приятели, какво става. Осъзнахме, че имаме еднакви чехи, без да се наговаряме. Да. Погледнете. Който знае, знае. Ден 2. Преди малко станахме и отиваме да закусваме. Часът е 9:35. И след малко шефката отида да прави експедиция на турските реплики. Outfit за днес в момента сме малко по-семпли. Лек Витон, Ермес, Баленсиага. Каролина, Селин. Приключваме. Не съм сигурна дали ще ям, защото нещо не ми се яде сутрин. Обаче ще видим, ще стане ясно. Мале мирише отвратително. Тако духа, любовта ти. Най-яката песен, знаете. Научих се да флипвам камерата, ставам вече професионална влогърка, приятели. Вече може да викате Стейси Влог. Тук няма нищо да решиш да с нея. Гледайте, какви чорби имам тук. Вафлички има, да, споко бисквити. Хора, какво ще ядеме? Айде закуската, приятели. Сега ще хапна нещо лайф. Това съм че да на този геврек. Много. Значи поръчах си тая кола. Трети сервитьор. Другите ми казаха, че не дават кола на закуска. И аз бях като няма как да ми дадете кола. И казах, моля ви, дайте ми кола, много искам да пия кола. И те ми заведаха кола.
приятели, както знаете, моята чиния винаги е най-постна. Не знам защо. Риба, хапки, картофи и хляб. Смисъл, окей. Поне чантата е окей, нали? Поне чантата става. Ако не е друго. Сега отиваме в центъра. Ще ви показваме някакви много маркови работи. Някакви супер странни неща. Ние сме толкова много хора. Да гледайте какво става. Ненормална работа направо. Има по-интересни, ама са по-надолу. Тук не е чак долу. Ама не искала да се снима после в България. Топти. Направя, тя сам до мен снима да се изкушавам. Вижте кучен цен. Мале ли е та калинка? О! Ца! Опа, айде! Къде сме? България! The best shop in Turkey, the best! Oh my god! Пусках газист навсякъде, аз обърках английски, български, турски говоря. Не съм добре вече, приятели! Look, Hermes! Опа! Oh, the best! А? Че моя лудия, кони! Най-добре магазин, номер едно магазина! Номер едно, приятели, погледнете. Номер едно, най-хубавия магазин. Тук с тия гайди вече ще го научим този турски език. Ох, мамо. Взели сме си дюнери, направили сме шопинга. Значи много пари пръснахме днеска. Прибираме с някакви кабага или тук на дрифт влизаме в завойте. Аз направо нямам. Приятели, яко шопинг. Аз вече не съм познат, тук не е нормално. Ръчна! Забоя ме! Дръжте се! Абе, ей! Пингвин по-бавно! Стейси, имам 60 снимки на Емре как спи. Тук дойдохме на някаква гора. Съседите сафарита. Супер е тъпо. Искам да ям кифтета, там са. Нямам търпение. Ето аз пия количка. Нямам търпение да се прибера вече, да хапна и да ида на плажа. Приятели, не съм толкова недоволна вече. Сложиха ми даже и 3 кюфтенца, както можете да видите. Много съм доволна. Ще ям, нямам търпение. Просто ще откача. Уникално. Всичко е супер страхотно. Ама се тръгвам после. Виж колко голямо е езеро, Стейси. Приятели, много е красиво, погледнете. Погледнете за какво става въпрос. Много е високо тук. Там е нещо като водопад, може би, или е било поне. Малко е трудно да пия вода едновременно, да снимам и да вървя и да внимавам къде хода. Много е гадно. Приятели, много е красиво. Не е подходящо сигурно да идвате с чехли тук, като мене. Обаче е много красиво. Аз ги подведах всичките да се чехли. Много красиво. Той и бански, ама не успя да ме подведе за банския поне. Тук в скалите ще скачам с този бански. Как? Куршуну? Манастири. Let's go! Индиана Джонс, къде отиде? Да не се загуби! Ало! Лабадайчо! Подгответе се да ме оплаши от някъде. Да, за... Къде дойдох, приятели? Къде дойдох? Погледнете какви скали, какви. Аз не ме гледайте, аз съм на един час сън. Къде пикай? Да се махам. Буквално съм мокра цялата. Цялата съм мокра. Пръскаха с вода. Той шофьора е луд. Той почна цялата война. Той ни се показва, че си взема. Покажи ги, Теодора! Покажи ги! Покажи ги! Мето да не си гол отдолу! Време за малко да фанем тенче. Ето това е новата ми любима чанта. Искам да видите за каква красота става въпрос.
Погледнете какъв красив зарез. И аз не мога да застана както трябва, за да съм тая красива снимка. О, леко се нагримирах се, направих се икона направил. Не мога да застана, ще побеснея хора. Казвам да ще побеснея наистина. Гледайте. Приятели, че са два. Аз нямам логично обяснение защо нямам глас. Ние сме в ресторанта, който е празен и ще ядеме. Само май хлябче искам. Вземи така 4-5 фили от това. Ама не от това, не от това. Ето да ги вземи, ето всичките. Ето двете малки сега. Леко така хляба няма, двете. Ето двете ги искам. Дай да вземи от двете просто. Мъдно ще вземи. Мале бахти на виделите. Аз сметка се вземем. Това. Не ядема. И утре цял ден на яхтичка. Добро утро! Ето това е моят екскурзовод, туроператора на хотела. Много са му парите банските. Много са му пари. Ма ти не можеш да говориш. На 4 часа съм за 2 дена съм. В смисъл, това е самоубийство. И общото, да, почваме сега тук малко... Не. Идеме на яхта, някаква лодка, яхта, кораб, майка, не знам. Ще ви покажа какво предстои. Защото аз не знам също. Хора, аз се старая да ви покажа повече неща, обаче толкова много работи за правене, аз по-малко мога да снимам, защото се забравям. Нова телевизия, БНТ 1. Спорт. Ето тук можете да видите, вече сме горе. Ето. Има и горе тук. Всякъде има. Тръгваме, после ще ви ответна, като са по-напред някъде, защото нямам представа къде сме. Така че ще ви покажа общо за. Приятели, тук сме вече намазани и готови просто. Така, приятели, outfit е готов. Цак. Така, почвате от обувките от най-силното място, знаете. Хайде, тръгваме. Готови сме, излизаме на някъде, не знам къде отиваме. Сега ще ви покажа, когато продължим напред. Гледайте, целият генг от хотела. Знаете, какво се случва тук. Вървиме тук смело и 50 човека наведнъж, знаете как. Okay, sorry mate, if you want. No, sorry. Okay. Тази красива гледка се събуждаме. Часът е 8. Аз станах преди час и половина. И също не знам как се случи и това нещо. Аз спах 12 часа. Така, цак, аутфитчето за днес. Бам, вижте само какво сладко кученце се взех. Брутално. Тръгваме сега към вечеря. Все пак трябва да се храним. Не може само да се спи. Отиваме да вечеряме и после ще ви покажа. Нямам никакъв гост между другото. Ще ви покажа какво става после. Айде. Е така едната табла, долу е другата табла. Така.
Представям ви. Всичко взехме, не се представяйте и за нищо на света не се обръщайте и не бързайте. Приятели, значи положението е направо не е лоша банка, но лошо ли ти е, мътно ли ти е, трудно ли ти е? Да? Трудно им е, трудно им е. Лек си сбиваш като крашкаш, fuck off, типична опа, типична уличница мъжка. Приятели, 5 часа отново. И се прибираме. Ще има сигурно бая. Не знам кога ще излезе този клип. Ама утре бая реално. И ще има някакви неща за ядене работи. Така че утре ще го показваме, че тази вечер много мътно, много трудно, много тежко. И ето и пияни всички. Ужас. Утре ще сме силни, защото си тръгваме, за съжаление. Летим от Измир. Излитваме, да. От Измир, Мамугър, беше на Босфора отиваме. Ето, Джабриела чака, съм сигурна. Джули. Джули! Джули! Къде си? Тя не иска да на... Джули, кой ти го на Жули? Вече ненормално. Лягаме. Ставам след 2 часа и половина направо. Много зле. Утре тръгваме 10 сутринта. В момента е 5. Ставам 8. 7 нещо. И хапваме и потегляме към България, Копакабана. Оф, много ме се спи. Само мога да ви се опаквам в момента. Не съм спала грам. В момента тръгваме. Направо нямам думи. В момента часа е от 9:30. Ние ще пристигнем в България в 12 часа път. Забравих си разглавим след хотел, по-за няма да кажа. Така е, тук сме спряли вече. Мисля, че сме половината път, приятели. Вече искам да се прибираме. Защото... Ето я Ани, запознайте се, Ани. Ето ще оставим инстаграма, даже покажи къде. Добре, ей тук. Тук ще е инстаграма на Ани, защото реши да се покажа в страхотния клип. Ето и другите всички са тук. Имаме още едни 3 часа, някъде 4. И сме си в София. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Както викаш Ани, има живот след пушалата, ама е гаден. Много е гадно.